Не го казвам, защото има камери. Да. И всичко завърши с хепи енд. Беше ли Пети Мартин в живота на Даймела и по-богати ли са приятелките от него, ще разберем след малко. Защо мъжете около вас се чувстват като инвеститори? Следващият номер на гише 5. Не знам. Добре, имаше ли в къщата? В къщата? Май някой ще влиза all in. Категорично не. Наясно ли сте дали се вдигат цените на имотите? Ами да го взимаме. Тим няма да пречим на женати. То какво не се вдига? Искате ли да добавите нещо? Не валидирам подобен тип повед. А дека ти е простена, ма? Не мисля, че точно ти е удачно да ми задаваш този въпрос. А всъщност къде е?